Днес ще си припомним гласа на голямата северняшка певица Мита Стойчева. Тя е родена през 1909 година в село Мекиш, днес обединение Велико Търновско. Мита Стойчева е от първите певици, които запяват на живо по радиото. Записва много песни, повечето от които са жива фолклорна класика. Работи с групата Наша песен и изнася над 5000 концерти в България. Мита Стойчева умира в София през 1976 година.